Ovo je moja online izložba. Uzaglavil sam je na banja sa s bašta mi. Баща ми е най-отгоре върху смело сърце. Черно-бял портрет. Тая картина съм я озаглавил Сирак с китниковата слива. Това е спомен от един от портретите ми на Слънчев бряг. Това също. Това ми е визитната картичка. Това е една моя картина. Арабските нощи съм я озаглавил. С провокацията, кои са трите желания на Аладин.
А това е кучето Рекс.